След войната е темата на Седмицата на съвременното изкуство в Пловдив през 2023 година. Избрах темата с надеждата до септември войната да е свършила, разказва кураторът Емил Мирасчиев. Рано или късно това ще се случи. Ще има ли нова, още по-унищожителна? Какви са превенциите или човечеството трябва да построи изцяло нови, по-хуманни идеологеми, опиращи се на емпатия, съчувствие, любов? Тази война беше нещо като катализатор и лично за мен, за да избира темата. Но с всички говорейки им казах, гледайте на войната като нещо не конкретно за тази в Украйна, а въобще какво се случва, какво е нашето артистично послание към света, на къде отива, по какъв начин ще продължи. И в такъв смисъл съм много доволен, че самите художници по различен начин, вие сами виждате абсолютно различни медии, абсолютно всичко се използва. Дори Алла Георгиева използва този камуфлаж, който го получава директно в момента от самия камуфлажни дрехи, които са в момента в армията, и дори нови, които идват, тя ги получава и ги вкарва в тези пана, които са така едни пейзажи. Тези камуфлажни пейзажи, аз всъщност бях, понеже много внимателно и откакто започна войната, даже още от 2014 година, когато започна тази пълномащабна руска агресия спрямо Украйна, аз продължавах да следя изкъсо всичко, каквото се случва, и ми направи впечатление, че има много снимки в интернет, които са такъв един украински пейзаж, много спокоен, много красив и така, бих казала, съвсем обикновен, типичен, както му казват, с някакви кравички, с някакви там гори, планини, в които по средата стои като някакъв абсолютно анахроничен някакъв обект. Тоест, че някаква летяща. Обаче този обект, който носи смърт. Този обект, който носи смърт, той обезмисля целият този пейзаж. И тогава аз всъщност имаше, нали, там с козички, тук с крави някакви. Тогава си помислях, че всъщност цялата земя трябва да се пази. Тя трябва да се превърне в невидима. Всичко абсолютно, къщи, животни, хора, всичко абсолютно. И някак свързах това с това, че камуфлаж като цяло, който има собствена много интересна история, почнах да се вчитам, почнах да се ровя в тази тема и всъщност се уверих в това, че много художници работили на времето за създаване на камуфлажа. И това ми стана много интересно, защото това също е някакъв такъв артистичен обект. Същевременно аз боравя с техните камуфлажи, които те създаваха в различно време. Например, в Франция с камуфлажи работили доста известни художници фависти. И абстракционисти. Това беше още към Първа световна война. Във Втора световна война художници сюрреалисти. Много интересно, защото тези пенкод, който е британски, той е създаден от художник-сюрреалист. Тези пейзажи могат да бъдат родни на всяка страна, защото всяка страна може да се превърне в плацдарм или да бъде нападната по всяко време и тя продължава да произвежда свои защитни средства. И ние, човечеството, сме с всичките ни развити технологии и целите тези прекрасни технологии, ние влагаме в това да направим оръжие, хора и територии невидими. От кого? От врага. Тоест, войната е вечна, тя просто няма да ни остави, изглежда. Така ми се струва, поне аз така виждам нещата. В този контекст много от авторите откликват на това по какъв начин природа с нейната сила може да бъде някаква превенция, както на Наташа Крипова, както сражаващи войници, постепенно тревата изниква и ги покрива и пръста ги затрупва, т.е. всичко това минава, както и Надя Генова с това небе, с всички тези парцали, книжки, нейлонови трубички и камуфлажа и всички тези военни простоти, нали. Общо взето вятъра ги отнася и оставя едно чисто небе.
всичко минава, всичко отминава и това е и добре, и зле, защото следите не остават и паметта се изгубва. Тогава грешките се повтарят. Заедно с боклуците отлита и част от някои. Тази дреха, която символизира всъщност войната, е принадлежала на някой, който вече го няма. И това е действителността на войната. Другите елементи са част от бита. И всъщност символа на войната се превръща част от бита, което е още по-страшно. Защото войната става едно очаквано събитие в историята на човешкото общество. Както паметта, така и хляба на Жана Кадирова, която е наистина звезда украинска, с тази наистина фантастична работа за тези хлябове, които са от камък, и тя, когато напуска след първата нощ на бомбардировки, след една седмица напуска Киев, отива в едно село в планината, където е по-защитено, намира една река и вижда тези хлябове. И си дава сметка, в началото е мисля колко е безсмислено да си артист, какво можеш да направиш, какъв е смисъла. И тя вижда в тези хлябове един много дълбок смисъл и тези камъни ги пресъздава в хляб и съответно продава тези хлябове и подпомага доброволци и войници на фронта в Украйна. В началото на войната, в първите й седмици, напуснах Киев заедно с семейството си. Мама, леля ми и сестра ми отидоха в Германия. Аз и моят приятел останахме в Западна Украйна. Когато се уверихме, че мама е в безопасност, започнахме да размишляваме как да продължим да се занимаваме с изкуство. Въпреки всичко. И в началото бяхме много разстроени, защото не можехме да си представим как можем да творим в условия на война и в зоната на тази война. Питахме се, не е ли изкуството нищожно в тази обстановка? Може ли с нещо да помогне? Но от друга страна, ние цял живот сме били художници. Затова трябваше и на всичко това да реагираме със собствените си способности. И макар без ателие, без материали, да направим нещо в подкрепа на украинската армия и на хората, останали без покрив, без храна и без други жизнени потребности. Тогава открихме тези съвършено заоблени камъни в Карпатите и те ни вдъхновиха за проекта Паляниция. Това е ритуален украински хляб, с който посрещаме гости по стара традиция. Но тогава, в началото на войната, тази дума се използваше като особен тип парола, с която се разобличаваха руските агенти. Защото в Русия не използват тази дума за хляб и руснаците не могат да я произнасят правилно. Представила съм тази работа на Венецианското биенале, както и на биеналето в Кочи Музирис в Индия, биеналето в Банкок в Тайланд, в Тимишоара, европейската столица на културата. Повече от 30 пъти в самостоятелни или в групови изложби. Но това не е обичайно произведение на изкуството, а е хуманитарен проект. Всички приходи от него отделям за подкрепа на украинската армия. Има много приятели, които са художници, диджеи или музиканти. Изведнъж те трябваше да се превърнат във войници. Проектът «Руската ракета» се роди малко по-късно, вследствие на моя опит като бежанец, извън моята родна страна. След общуването с много хора извън Украйна, на откривания на изложби и въобще в прибиваването ми в чужбина, открих, че малко хора си дават сметка какво точно се случва в Украйна. Така през август 2022 ми хрумна този много простичък жест. Един стикер на руска военна ракета, който залепвам на прозорците на различни обществени превозни средства. Да напомним на хората, че някъде живеем под атаката на истински оръжия за унищожаване. И когато видят тази ракета, да се движи сред техните добре познати пейзажи. Да осъзнаят, че войната може да се случи навсякъде.
Започнах този проект през 2014 година, когато много нагледно открих как действа пропагандата, как средствата за масова информация промениха напълно много хора от собственото ми обкръжение. Аз от доста дълго време не живея в Русия. Живея предимно в Тайланд. Наблюдавах във времето, докато съм там, как близки мои познати сменяха коренно мненията си. Не вярвах, че това е тяхното изконно мнение. Усетих, макар отдалеч, много от моите приятели променени, а ги познавам още от училище. Знам, че са добре образовани, никак не са глупави хора, но се бяха подали на пропагандата. Затова през 2014 година направих първата част от тази поредица за пропагандата, която нарекох метаморфози. Впоследствие наблюдавах как тези метаморфози ставаха все по-драстични, докато избухнаха неимоверно с избухването на войната. От 3 години живея предимно в България, в Банско, където веднага след като започна войната организирах протести. В началото се присъединяваха малко хора, после станахме повече. Направихме протести в планината, спускахме се с украински флагове, с ски и сноуборди. Когато се появиха първите бежанци, аз и още 2 момичета, открихме доброволчески център за украински деца. Организирахме го като образователно-развлекателно средище с разнообразни дейности. Защото вярваме, че децата, които доскоро са имали собствена стая, собствени играчки и развлечения, за тях не е достатъчно да разполагат просто с храна и дрехи на новото място. Затова организирахме за тях спортни, артистични дейности, ски, рафтинг, всичко, което е подходящо да се направи в планински курорт като Банско, го направихме. Аз лично като куратор реших да направя една много плакатна и директно към тази война работа, която виждате тук. Това е наистина едно мое, както казвам, светлинно послание за това, за моята позиция като куратор и художник, че съм за жертвата и срещу агресора. Както винаги, общо взето, ние се опитваме да направим нещата така, че те да са интерактивни, т.е. да вкараме хората вътре в нашето произведение и да оставим на тях да си задават някакви въпроси и съответно, ако могат да си задават някакви отговори. Основният проблем беше темата, която е доста конкретна. А по принцип, както знаете, ние се вълнуваме по-скоро от фундаментални неща и от фундаментални принципи. Опитахме се да намерим тази гледна точка, която е най-адекватна към тази общо взето доста конкретна тема. И нашата гледна точка по-скоро касае това как изобщо е възможно да се решават нещата с такъв тип насилие, да се решават проблемите с смърт. Още по-общо бих формулирал въобще това, което ние инсталирахме тук. Тоест това в определен смисъл е нашата визуална метафора на нашето тълкуване на контекста, който е зададен в изложбата. По-общо казано става дума за кошмарите, които така или иначе всеки един от нас преживява по време на въпросното състояние, които така или иначе поради определени причини така ни връхлитат, които всъщност са отражение в голяма степен на действителността, в която съществуваме. Така, общо казано, това е нашата интерпретация, нашето тълкуване на този проблем. Напоследък много пътувам из България и първо в едно село Бъта, Панагюрско, видях такова оръдие. Вече беше зададена темата след войната. И веднага ми хрумна, че искам да правя нещо с тези оръдия. То от една страна е абсолютно безумство, че оръдия, които са убивали хора, са в центъра на селата. Обаче пък от друга страна чисто визуално изглеждат красиво и съм привлечена по някакъв начин от тях и исках да не са толкова заплашителни, да ги превърна в игра. Но там ми дойде идеята. Дава ми нов смисъл. Просто ги трансформирам в игра, в забавление. А иначе в селата
в които ходихме, бяхме много по-добре посрещнати, отколкото обичайно съм посрещната, като права работи за седмицата. Даже в едно село нямаше оръжие, се оказа, че няма оръжие, ние го търсим и кметицата, попадаме на кметицата. Тя вика, не, няма тук в нашото село, обаче вика, като разбра, че за изложба, и вика, в нашия двор мъжа ми е правил черешово топче, заповядайте да снимате. Насякъде пращаха кмета да питат какво правим, и като разбираха, че е свързано с някаква изложба, бяха поласкани даже, че тяхното село влиза е част от някаква изложба и нещо такова. В своите работи аз задавам въпроса дали войната ще свърши някога за онези, чието близки са загинали на фронта, за всички останали без майка, без баща, без сестра или брат. На мен ми се струва, че за всички тези хора войната продължава вечно. Заглавието на тази творба е "След войната. Дневници". Това са пресовани дневници. Какво е дневникът? Това е историята на човека, интимно споделена и подредена в записки. Тези дневници са притиснати и концентрирани в една обща форма, в един общ разказ. Ето през такава преса преминава и историята, включително историята на една война. Эта работа, я могу сказать, немножко я ее посвящаю своему деду, который... Другата работа посветих на своя дядо, който през 1943 година е пратен да се бие на фронта. И там е изчезнал безследно. Къде е загинал, никой не знае. Един обикновен човек, който се е занимавал с селско стопанство, е пратен на война. Напълно неподготвен. Днес, когато погледнем числото на загиналите през Втората световна война, се питаме какво всъщност значи победа. В руски език в думата победа се съдържа и думата беда. Има го и понятието пирова победа, което ни кара да се замислим какво значи победа на такава висока цена. Тази творба е направена на основата на фотография от края на Втората световна война и се нарича "Картина в розово". Моя картина, она называется "Картина в розовом". В изложбата "След войната" в 29-та седмица на съвременното изкуство Димитър Келбечев направи изясне акция, в която постави кавички на думата "освободителка" в надписа на паметника Альоша. Наташа Кюпова отбеляза на картата на света страните, които никога не са воювали, няколко едва забележими петна на глобуса. Велизар Димчев изгради малък военен кът, в който влизаме през главата на войник, а после в видео, стилизирано като електронна игра, виждаме как войникът спира за момент в средата на битката, сякаш загубил разсъдък. На мен наистина тази изложба страшно много, не че да се хвала като куратор, но наистина много ми допадна като краен резултат. Говорих и с колегите, всички са много развълнени и много така доволни от крайния резултат, и мен като артист и куратор, който трябваше да подреди, да по някакъв начин да съчетае отделните работи. Както виждате, тая почти преминава една работа в друга и в един синхрон, нали, всичко се вързва. Това също за тях е много добре и мисля, че работи много добре за самата изложба.